Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Продължава разследването на убийството, извършено в района около връстния път на София. 46-годишният Николай Дракополов беше прострелен в главата, докато чака на светофара на разклона при Симеоновско шосе. Какви са версиите, по които работи полицията? Сега ще разберем от репортерът ни на място Кристиян Гаров. Добро утро. Версиите, по които работят разследващите, са все още неясни, но те са много и работят по всички всъщност. Такива не е изключено Дракополов да е бил убит заради неуредени бизнес отношения. Припомням, че той е собственик на автокъща в столицата. Известно е още, че той е с дебело криминално минало. Има обвинения за трафик на наркотици, включително и за кражба на автомобили. А иначе, най-вероятно убиецът му е бил тук под моста, който казваме в момента. Периметърът е отцепен, тъй като предстои да бъде извършен втори оглед на место престъплението. След което, по всяка вероятност, по официалната информация, която беше съобщена късно с нощи от страна на разследващите, убиецът е бил маскиран, изчакал е тук на този светофар да се спре автомобила на Дракополов и е произвел два изстрела. И всичко това се случва пред очите на 11-годишно дете, което се е возило на предната седалка. За щастие, то е невредимо, а сигналът за тежкото криминално престъпление е подаден от друг шофьор, който също е бил спрял на светофара, който виждате зад мен. Това, което следва от тук нататък е какви са мотивите, какви са водещите версии, по които се работи и още яснота около това тежко престъпление да бъде дадена от страна на разследващите, полицията и прокуратурата. Това е информацията, с която разполагаме към този час. Благодаря ти, Кристиян Гаров, с актуална информация за убийството в района около връстното шосе на София. Централната избирателна комисия започва проверка на резултатите от парламентарните избори, която ще продължи най-късно до четвъртък, 8 април. Тогава трябва да бъдат обявени официално окончателните проценти, които се събират 6-те партии и коалиции в 45-тото народно събрание. При 100% обработени протоколи, това са ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се, мутри вън. Извън парламента остават ВМРО и коалицията Волен ФСБ. До края на тази седмица ще бъдат ясни имената на новите депутати. След това, най-късно до 4 май, трябва да се проведе първото заседание на новия парламент. И към здравната тема, 4004 са новите случаи на коронавирус в страната, направени са 17576 теста. Това означава, че близо 23% са положителните проби. В болница са 10355 души, от тях 755 се нуждаят от интензивни грижи. Излекувани за последните 24 часа са 2759 души, а 132 са починали от болестта. През изминалия ден са били вакцинирани 9586 души. Така, вече над 519600 са с поне една доза. Надявам се да сме подминали пика на пандемията, това каза заместник-директорът на Пирогов, доктор Николай Габровски. Проблемът в момента е, че все още се лекуват хората, постъпили в възходящата фаза на епидемията и тези от вълната преди две седмици. Всички големи болници са пълни над 60%, но скоро ситуацията ще е по-добра, защото ще започнем да берем плодовете на новите ограничителни мерки и 10-дневното затваряне, каза още доктор Габровски. Някакси хората подценяват, продължават да подценяват. Мисля, че това е отминало. Не е така, не е отминало. Продължаваме да имаме проблем. И всъщност тук се замислих и за мерките, които взимаме и за обществото. Всички ние много се уморихме. Ние в системата на здравеопазване със сигурност бяхме подложени на огромно напрежение, но и всички хора, цялото общество, никой не иска да стои затворен в къщи. Но истината е, че една година по-късно ние знаем много за тази инфекция. Ако проявявахме достатъчно разум, ние не би трябвало да имаме почти никакви мерки.
Започва работа първия специализиран кабинет за вакцинация срещу коронавирус за хора над 65 години. Той се намира в болница Свети Иван Рилски, София. Работното му време ще бъде от 10 до 16 часа, но при наличие на ваксини и желаещи може да бъде удължено, каза за Българската национална телевизия доктор Стефан Миланов, който завежда кабинета. Пациентите, които идват да се вакцинират, ще бъдат през 10 минути. Това означава всеки час по 12 души и горе-долу някъде около 100 пациента на ден ще може да вакцинираме. За етап разполагаме единствено, както във всички вакцинационни кабинети, с AstraZeneca. Очакваме, тъй като от 20 дни не сме получавали нито една доза от така наречените информационни РНК ваксини. И затова написахме в нашето съобщение, че всеки момент ще получим от този тип ваксина. Изпитанията с ваксината на AstraZeneca върху деца в Великобритания временно бяха прекратени. От Оксфордският университет съобщават, че нямат притеснения относно безопасността на доброволците, но се очаква окончателното решение на Европейската агенция по лекарствата за препарата. Европейският комисар по здравеопазването Стела Кириакидис съобщи, че актуализираната оценка за ваксината на AstraZeneca трябва да бъде публикувана днес. Вчера представител на агенцията коментира, че има връзка между препарата и образуването на кръвни съсирици, но все още не е ясно какво причинява тази реакция. Amnesty International обвини Русия, че бавно убива Алексей Навални. В доклад на неправителствената организация се посочва, че опозиционерът е принуден да излежава присъдата си в лоши условия, а също и че е подложен на мъчение в затвора. Според Amnesty умишлено се прикриват подробности за състоянието на Навални. 44-годишният критик на Кремъл съобщи, че има температура и дихателни проблеми. В момента той е настанен в болница, но не се съобщава каква е диагнозата му. Вчера личният му лекар не беше допуснат до затвора, а по-късно беше задържан от полицията. Арестувани са и други сподвижници на Алексей Навални. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.